О, подлезе през вратата застрашително. Застрашително. И изпипече с коняка приблизително. Две-три бери допълнително. Допълнително. И замина за дома си разплатително. Разплатително. Попадията го чака на вратата заплашително. Заплашително. И му удари два-три черпака отрезвително. Отрезвително. След той попа пика два-три часа на верандата продължително. Действа на една млада двойка доста оросително. Оросително. Да пази Бог сърцата наши, да пием не с пълни чаши. Амин.
Let's go!